Време и за българските гости. Преди всичко, на първо място, бих искал да дам думата на един общественик, защото ние тук на тази поляна сме се събрали русофили от всякакви политически възгледи и тъй като другите говорищи ще бъдат мъже, смятам, че е редно първо да дам на Елена Гунчева думата, като един общественик, един надпартиен човек, русофил, който най-импонира на публиката, която сме се събрали. Елена, заповядай. Благодаря, господин. Братя и сестри българи, много съм развълнувана да видя толкова много от вас тук днес. Много пъти ме питат, защо съм русофил, нали съм патриот? И винаги им отговарям, няма как да бъдеш истински българин и патриот, без да обичаш Русия. Ако не беше Русия, България нямаше да бъде свободна. Браво! България нямаше да има своя държава. Да забравим Русия, както в момента искат евроатлантическите ни политици, които удобно са наведени към САЩ. Да забравим Русия означава да отречем всичко, което е българско. Означава да отречем 5 века робство. Означава да отречем жертвите в Баташкото клане. Означава да отречем героите и жертвите в Априлското въстание. Означава да отречем борбата на всички българи да се освободим. Защото венецът на това освобождение е руско-турската освободителна война. Да попитам кога Съединените американски щати са водили освободителни войни. Там, където те са стъпили, се вижда какво остава след тях. Русия освобождава България и тя не ни поробва, а тя създава младата нова българска държава. Тя създава нашата армия, която допреди 35 години беше гордо за всеки българин. Аз помня военния парад 1981 година, когато имахме офицери, които се бяха клели да служат само на България, а не на чужди държави. Сега какво имаме? Правим паради на НАТО с стара съветска техника, която Русия ни беше дарила, за да се пазим от същото това НАТО. Срам за българската държава е това, което се случва в момента в политиката. Днес много хора сме се събрали тук. Не само да чуем прекрасните песни, не само да чуем посланията и приветствията. Ние сме тук да отправим едно послание към Русия от името на българския народ. Русия е в сърцето на българския народ. Тя може да не е в евроатлантическите медии, може да не е в правителството, което не е българско, може да не е в думите на тези, които удобно са се навели на Запад, но тя е в сърцето на всеки един истински българин. Аз обикалям много населени места, селца, махали. И в най-затънтените села съм виждала знамето на Русия. И в най-затънтените махали съм виждала как хората казват: какво става? Русия няма ли да дойде? До кога това? Българският народ е с Русия. И затова аз казвам: не гледайте нашите политици, те за пореден път избраха грешната страна в историята. Българският народ е с вас. Победа буде зад нами! Благодаря.